Здравейте, тиктокъжи, здравейте, колегорвечи, и хайде малко новини. Америка, баш ортакът на ционистката терористична организация Израел, блокира резолюция на ООН за спирането на огъня в Газа. Та по време на гласуването в Съвета за сигурност в петък вечерта, САЩ бяха единствената държава, която гласува против спирането на огъня. Американците се аргументираха с това, че спирането на огъня ще е в полза само на Хамас. И това го казват на фона на вече 18 000 цивилни жертви, повечето от които са жени и деца. А колко бойци на Хамас успя да избие Израел, след като напълно унищожи над 60 000 сгради, 34 училища, 14 болници, 8 църкви и над 70 джамии, не е ясно. Англия, която повечето пъти е на едно и също мнение с американците, този път гласува въздържал се. Документът беше внесен за гласуване от генералния секретар на ООН, Антонио Гутереш. Той внесе темата за гласуване като застрашаващ международният мир казус. Като цяло ООН приема резолюции, осъждащи Израел, повече отколкото са резолюциите приети за другите страни, взети на куп в целия свят. И при всички тези данни все още има хора, които коментират: ама Хамас започна войната, като си мислят, че всичко преди е било по мед и маслота. За периода от 2015 до 2022 година ООН е приела 140 резолюции, осъждащи Израел. Осъждащи Израел за погазването на човешките права, за отношението му към палестинците и околните на нея държави. За същия този период от време ООН е приела 68 резолюции, осъждащи другите държави общо в света. Та говорим за една държава, която е осъждана два пъти повече, отколкото над 200 страни в света, взети заедно. И все още нашите балканджи викат: ами Израел е права, аз си трябва. Представителят на Катар в ООН след гласуването каза: американските ни колеги буквално пред очите ни подписаха смъртната присъда на още десетки хиляди цивилни жертви. А от Лекари без граници обвиниха ООН в бездействие. Те казаха: за какво ни е такава организация, която не може да спре клането на жени и деца, които се извършват пред очите на целия свят? Твърденията на Израел и САЩ не отговарят на истината, която ние виждаме с очите си, в реалност. Хората бяха бомбардирани на север, сега на юг, където са притиснати и нямат място за бягане вече. Бомбардират се бежански лагери с десетки хиляди бежанци в тях. Те се обърнаха към Израел. Това ли е войната, която водите срещу Хамас, избивайки безогледно цивилни? Към Лекари без граница се присъедини Световната здравна организация, като каза: в южната част на Газа вече има хуманитарна и човешка катастрофа. Бежанските лагери са препълнени до край, в пъти. Посланникът на Обединените арабски емирства се обърна към колегите си от САЩ. По медиите говорите, че искате прекратяване на огъня и подобни. Сега защо тук гласувате против това? Сега тук, когато гласувате за прекратяване на огъня, ли сте искренни, или когато говорите за това пред медиите? Вися, става интересно. Той продължи: колегите тук сред нас говорят, че вашето правителство е направило ново споразумение с Израел за доставката на 35 000 танкови снаряда за израелската армия. Заради продажбата на тези снаряди ли не искате да има примирие там? Валга да ти кажа едно много смело изказване от арабски представител. Не съм очаквал да бъдат толкова остри. Но този сигурно ще си понесе последствията за смелостта, което има. Валга. Щото знаеш, лидерите на всички арабски страни в региона са поставени лица на англичаните и на американците още преди стотина години. Затова израелският премиер Натаняху имаше смелостта да излезе по медиите и да каже: арабските страни, лидерите им, ако искат да си запазят креслата, в този конфликт да не се месят. Което говори много красноречиво за управляващите арабските страни. Кресло, което се опитват да си запазят, ще ги закара в ада. Ще горят заедно с креслата си в ада. Заедно с дружките си Натаняху, Байден и компанията. А тук е зима, болни сме, седете си вкъщи, пийте си чайчета, живи, здрави и до нови срещи.